Здравословните обедни менюта за следващата седмица вече са качени и може да ги разгледате в сайта darimilenova.com. Всяка седмица качваме нови, разнообразни менюта, различни за всеки ден, като може да избирате между двустепени, тристепени, местни и безместни менюта. Винаги в менютата присъстват сезонни супи и салати. Днес в двустепенното безместно е включена гръцка салата и мишмаш. В двустепенното местно има зеленчукова супа и руло стефани с гарнитура пюре от сладък картоф. Към тристепените менюта добавяме сладка следобедна закуска, като днес това е шоколадово брауни без захар. Всяко меню е със сметнати калории, цените на менютата варират и са различни. Има възможност за месечен и седмичен абонамент. При седмичен ползвате 5%, а при месечен 10% отстъпка. Ако искате да се абонирате, моля пишете ни. Доставяме за сега менюта само за град София. Доставката е безплатна. Утре до 11 часа може да направите поръчка за вторник и цялата седмица.